студиото. Ние от Продължаваме промяната, Демократична България, сме внесли законопроект още на 1 август тази година, с който се казва, че Висш съдебен съвет с изтекъл мандат не може да избира нито главен прокурор, нито председател на Върховния административен съд, нито председател на Върховния касационен съд. Нека да наположим всички усилия демократичната отчетност и доверие в институциите най-сетне да бъде установена. Цветан Василев потвърждава за наличието на над 500 милиона половин, над 500 милиона лева, които са несъбрани кредити от фирми, свързани за Лян Пеевски. Както казах, не съм могла да се запозная с съдържанието, но поемаме ангажимент към вас в рамките на днешния ден да изпратим допълнителна информация, за да може и гражданите да имат пълна прозрачност във всяка информация, която сме получили. Надявам се да има достатъчно данни, така че прокуратурата да не може да продължи да затваря очите си пред данни за извършени престъпления, включително в политически лица. За това